Здравейте, мяци, тук е Crazy Яр. Days of Play продължава с пълна сила до 12 юни и до тогава може да се възползвате от най-различни намаления за конзоли, PlayStation VR 2, игри и, разбира се, абонаменти за PlayStation Plus. Има отделно и специални намаления, които траят 24 часа, така че следете внимателно PlayStation. И сега в това видео ще се опитам да ви представя най-добрите оферти по мое мнение. В това видео съм си сложил критерии, които са следните: да бъде играта до 100 лева и да знам, че е качествено, или да знам, че се заслужава като количество. Една бележка, това може би е едно от най-трудните видеа, които съм правил до сега, защото и в PlayStation Store има невероятни намаления и много трудно се спрях на даже вече не знам колко. Така че нека директно започнем. Първата оферта, която искам да споделя с вас и си заслужава, ама наистина много, е Mass Effect Legendary Edition. Само за 21 лева получавате 3 невероятни sci-fi RPG заглавия и всичките им DLC-та. Това значи десетки, ако не и стотици часове геймплей. Сега защо препоръчвам точно това като за начало? Защото Mass Effect трилогията е невероятна. Всичките три игри съм ги играл минимум по 3 или 4 пъти, даже някой повече, за да получа различни ендинги. Просто вътре историите и героите най-вече, с които така си събираш екипа, са просто като цяло невероятно изживяване и за 21 лева е просто срамота да не се възползвате и да не си вземете тази невероятна колекция. Пак за 21 лева невероятни 3 игри с всичките им DLC-та заслужава си. Следващото невероятно намаление е The Wolfenstein Out History Collection. Само за 26 лева получавате цели 4 игри. И то са невероятни игри. Айде, тази последната Youngblood, доколкото съм чел, е окей, не е така като качество спрямо предните игри, но екшена в първите няколко игри са невероятни. Това са едни от най-добрите модерни шутери в първо лице. Просто е бързо, графика е невероятна. Аз лично съм играл първата, нямам търпение да се сваля и втората, има и в PlayStation Plus, ако не се лъжа. Но за 26 лева получавате 4 игри, това са доста часове игра, така че си заслужава. Доколкото знам, има слухове, че подготвят нова игра, но сега да не ви вдига, така вдигам надеждите. Следващата невероятна оферта е Assassin's Creed Mirage и Assassin's Creed Valhalla Bundle. Това е комплект, само за 76 лева и включва две доста готини Assassin's Creed изживявания. Даже за мен лично Valhalla е най-добрата от Open World трилогията. Доста хора спорят, че е Origins или Odyssey, но за мен лично е Valhalla. А Assassin's Creed Mirage е по-така, какво кажа, препратка към първите игри, към по-така малките светове, с фокус върху историята. Хем усещате от новите Assassin's Creed, хем усещате и от старите OG игрите. Така че за 76 лева получавате две невероятни заглавия и доста часове. Лично към Assassin's Creed Valhalla може да направите и ни близо 70 часа само върху историята. Ако искате повече, нали, целия свят да обиколите, може да стигнете 100-200 часа. Assassin's Creed Mirage е по-малко, но пак доста добро заглавие и пак казвам, за 76 лева горещо препоръчвам. Следващата невероятна оферта, която предлагам за вас, е Hitman World of Assassination. Това е комплект от последните 3 игри от Hitman поредицата, нещо като ребут направо за целия франчайз, и само за 56 лева получавате 3 игри с доста свобода как да си елиминирате вашите противници и пак доста часове игра. Сега да не казвам до 100 и няколко часа, но имате доста свобода, доста креативност, може да повтаряте нивата, да отстранявате вашите мишени по най-различни начини. Имате различни модове, които така увеличават стойността на този пакет, така че ако обожавате Hitman поредицата, горещо препоръчвам и тази трилогия. След това за вас предлагам, ама наистина горещо препоръчвам, A Plague Tale Bundle. Само за 64 лева получавате две невероятни AA изживявания. Айде, втората може вече да се бори по-като AAA, но първата, A Plague Tale Innocence беше първата, я изиграх на времето на PlayStation 4 и просто бях mindblown колко старание са вкарали в историята, в героите и в света. Имаше невероятна атмосфера. Продължението, A Plague Tale Requiem, има също намаление само за нея. Имаше наскоро в PlayStation Plus, аз съм си я взел, така че нямам търпение да я почна и знам, че ще ме впечатли. Нищо чудно, тя беше номинирана за игра на годината. Така че получавате две невероятни синглплеер кампании само за 64 лева,
горещо препоръчвам. След това предлагам за вас Metro Saga Bundle. Това са три игри с невероятна атмосфера, с невероятни истории. Играл съм първите две, третата опитах, но не знам защо я зарязах нещо, не ме играна чак толкова или просто не бях настроението за такава игра, но даже всички казват, че третата е точно най-яката, но имайте преди това не е просто FPS шутър, където да гърмиш всичко наред. Колкото си по-стелф, толкова по-добър финал получаваш. Получавате 3 игри с, мисля, че даже техните DLC-та, точно така, и само за 18 лева получавате едни от най-добрите FPS заглавия днешно време, заедно с Wolfenstein, нали. След това бих ви препоръчал да си вземете Little Nightmares 1 и 2 Bundle, защото аз съм играл първата част, даже мисля, че ми е... Даже тема е най-първата поредица в канала. И имаше страхотна история. И то даже никакво говорене, всичко е пъзълчета, даже са доста семпли пъзълчета, но всичките дизайни на героите, на чудовища там е невероятно изживяване. Значи чувам, че двойката е още по-добра. Има намаление само за двойката. И даже чудо не си взема точно нея. Но ако не сте играли Little Nightmares 1 и 2, горещо препоръчвам. Наскоро обявиха, че тройката ще отложат за до година, така че имате време да си я вземете и да ги изиграете съвсем спокойно. За малко ще да забравя още една уникална оферта от към количество, даже и качество. Borderlands Collection Pandora's Box. Само за 96 лева получавате, сега ще ви кажа точно кои игри, нали ми излъжа. Borderlands 1, 2, The Pre-Sequel, Tales from the Borderlands, Borderlands 3 и New Tales from the Borderlands. Тоест 1, 2, 3, 4, 5, 6 Borderlands заглавие. Две от тях са по-така с фокус върху историята, малко тип The Walking Dead на Telltale поредицата, но след това получавате още колко? 4 невероятни FPS заглавия с опцията за 4 вече кооп, с десетки часове игра, да грандите, да събирате уникални оръжия. Пак за няма 100 лева, получавате 6 игри, това е невероятна оферта, ще е жалко да изпуснете такова нещо. Вижте, от 290 намалено на 96. Просто вижте, от 290 намалено на 96 лева. Направо си е крашболт ваша страна, ако си я вземете. Сега ще ви препоръчам едно легендарно заглавие. Не е мое любимо, но има невероятно количество съдържание в тази игра. Става дума за The Elder Scrolls 5 Skyrim Anniversary Edition. Само за 37 лева получавате едно от най-легендарните RPG заглавия за всички времена. Пак казвам, не е моето най-любимо, но не мога да отрека уникалния свят, който са създали Bethesda в Skyrim. Историята е готина, има невероятни сайт-квестове, още допълнителни DLC-та и само за 37 лева получавате стотици часове геймплей и то много хора са играли многократно, защото всеки път, всяко едно плейтру, поне така казват на фенове, че всяко едно плейтру е ново-ново изживяване, така че за 37 лева заслужава си. Следващото предложение от Days of Play, което наистина много препоръчвам, е BioShock The Collection. Само за 20 лева получавате 3 невероятни FPS заглавия, които не е просто стреляш наред, а има атмосфера, има история и получавате всички DLC-та в този пакет. Лично моя любима част е BioShock 2, но много хора казват, че BioShock 1 е легендарно заглавие и съм съгласен, там е една от най-култовите реплики в историята на гейминга, Would you kindly? Няма да ви спойвам, защото наистина се заслужава, ако не сте играли BioShock, вземете си я. Няма да съжалявате. Даже ще ми благодарите, че ви препоръчвам тази колекция. И сега една оферта, която доста бях впечатлен, че я видях, Outlast Whistleblower. За няма и 2 лева можете да вземете едно доста готино хорор заглавие. Не знам колко е дълго, но доколкото знам, Outlast поредицата е невероятна. Аз съм играл малко от първата, има невероятна атмосфера, но я спрях, защото май нещо друго излезе на времето и не беше трудно, не знам, ни се няма спомен. Жалко, че няма някоя колекция Outlast или поне не я видях в Days of Play, но за 2 лева едно доста яко хорор заглавие и ако сте фенове на хорор игрите, давайте смело, 90% намаление. Следващите няколко оферти, които ще ви представя, знам, че са уникални, играл съм ги и ги горещо препоръчвам. Започваме с Red Dead Redemption 2. Само за 40 лева получавате едно от най-легендарните, едно от най-изумителните заглавия за всички времена. Не само по мое мнение, за милиони геймери по цял свят. Нищо чудно, че Мичев взе седмата позиция за най-продавани игри за всички времена.
така че получавате нещо уникално. Артър Морган е, може би за мен лично, най-добрият персонаж на Rockstar Games. И толкова финалите и мисли са просто уникални. Да, даже ако гледате моите стари стримове, ще видите колко съм надъхан за тази игра. Последните няколко часа от кампанията са жестоки и пълни с драма, обрати. Наистина горещо препоръчвам. След това горещо препоръчвам е Cyberpunk 2077. За 60 лева получавате едно от най-добрите RPG заглавия в първо лице. Вече се поправили драстично. Сега имайте предвид, че има доста говорилния в тази игра, доста диалози, но самите персонажи са едни от най-добрите, които съм срещал в днешно време в гейминга. Историята е също уникална, финалните мисии също са топ, има много трудни избори и не само в главната история, и в страничните мисии. Така че за 60 лева ще е срамота да не си вземете. Също намаление и експанжена Phantom Liberty само за 50 лева. Отново жестоко заглавие на CD Projekt Red. Когато си взех Cyberpunk Phantom Liberty, нали Phantom Liberty експанжена, реших на всяка цена да взема нови ендинг и беше един от най-яките ендинги, които съм играл нещо така напоследък. Защото е хем по-добър, но е много горчив, така, нали, сладко-горчив финал е, така, още взето. И това мога да направя само CDPR, никой друг, поне от модерните гейминг студия. Друга оферта, която наистина много препоръчвам, особено ако имате някой любим човек, гадже, съпруг, съпруга, е It Takes Two. За 24 лева получавате най-добрата кооп игра днешно време. Не помня колко дълга беше, но постоянно освежаваха геймплея. Нито един момент не ми беше скучно, нито един момент не се чувствах, че това се повтаря. И има сериозна тематика. Просто студиото за тази игра е едно от най-добрите и едно от най-оригиналните, защото преди It Takes Two направиха A Way Out, също едно уникално кооп изживяване, но It Takes Two дигнаха летвата драстично и нищо чудно, че спечели игра на годината. Така че игра на годината за 24 лева с кооп е невероятна оферта. Горещо препоръчвам. Като цяло май трябва спирам до тук с офертите, даже имам още няколко, ще ви кажа набързо. Dead Space за 56 лева, оригиналната Dead Space е едно легендарно хорор заглавие и чувам, че ремейка е още по-добро. Така че за 56 лева получавате невероятна хорор кампания с допълнителни странични мисии, така че препоръчвам със сигурност. Имаме Devil May Cry 5 Special Edition, специалното издание. За 32 лева получавате едно от най-яките екшен заглавия през последните години. Сега не помня дали беше номинирана за игра на годината, но аз го играх и наистина горещо препоръчвам. Имаме Star Wars Jedi Fallen, една от най-добрите Star Wars игри по мое мнение, поне модерните Star Wars игри, като цяло за всички времена, и мисля се, че и по-добри, но за 25 лева получавате най-добрата, една от най-добрите Star Wars игри днешно време. Защо? Защото за 72 лева може да вземете Star Wars Jedi Survivor. Друго невероятно старо изживяване, което наистина препоръчвам. Естествено God of War Ragnarok, ако по някаква причина не сте изиграли една от най-яките игри за 2022, моя личен избор за игра на годината за 2022, то не знам какво чакате, спирайте това видео и си вземете God of War Ragnarok за 87 лева. Имаме Mortal Kombat 1 за 54 лева. Готина кампания, доста интересни модове. Ако можете, по-скоро бих ви препоръчал Tekken 8, но тя е по-скъпичка, над 100 лева, затова не съм вкарал в това видео. Но Mortal Kombat 1 за 54 лева е доста добра оферта, която ако имате с кой да играете така доста по-често офлайн на мултиплеер, наистина си заслужава. Много добра игра, за 54 лева направо си е уникална сделка. Hi-Fi Rush за 36 лева, не е някакво драстично намаление, но наскоро затвориха студиото, даже мисля да си я взема сега като получа заплата, защото я тесах на компютър преди няколко месеца и сега има за PlayStation 5, трябва да изиграя със сигурност. Едно от най-креативните и цветущи заглавия през последните години. Има обрат доста награди за креативност, за сценарий, за музика, така че си предполагам, че си заслужава. Има още доста яки оферти, Deathloop плюс Ghostwire. Deathloop не знам, че изглежда доста готина, но Ghostwire Tokyo е едно доста креативно. Не е уникално заглавие, но имаше доста такива оригинални идеи. За 66 лева тези две игри си заслужава според мен. Marvel's Guardians of the Galaxy, много мя, че не промотираха повече тази игра, защото е една от най-добрите Marvel игри нещо време, освен нали, Marvel Spider-Man. И за 33 лева, ако нямате PlayStation Plus,
си направо уникална сделка. Там героите са топ, има и уникален саундтрак с легендарни рок и метал парчета. Но ако си вземете PlayStation Plus, я имате безплатно заедно с стотици други игри. Tomb Raider Definitive Edition, само за 10 лева получавате най-добрата Tomb Raider игра от модерната трилогия, поне по мое мнение. Доста хора смятат, че е продължението Rise of the Tomb Raider, други казват, че Shadow of the Tomb Raider, но за мен лично първата е най-добрата. Има и Back 4 Blood Standard Edition, за 13 лева получавате добър заместител на Left 4 Dead. Даже ако успеете да намерите някой приятел да се я вземе, ще си изкарате жестоко. Аз я тесах с мои приятели преди доста време, когато имаше безплатен период. Не, когато имаше бета, извинявай, и беше безплатен период, не помня, и доста се забавлявахме. Така че за 13 лева си е сделка, пък ако имате PlayStation Plus и имате безплатно. Evil West, за 48 лева получавате доста old school екшън заглавие с така смеса между новите God of War и Red Dead, доста готина графика. Историята е окей, но е доста забавна да изиграеш и така постоянно освежава геймплея. Така че също препоръчвам. Като цяло има наистина уникални оферти. И тук вече не знам колко стана това видео, сигурно ще бъде към 20 минути, исках даже и още да вкарам, но ги махнах в последствие. Така че имате до време до 12 юни да се възползвате от тези оферти. Надявам се да съм ви помогнал при това ваш избор да си вземете някоя игра, или пък PlayStation Plus не съм си заслужава. Има уникални заглавия в абонаментната услуга на PlayStation. Така че да, споделете коя игра бихте си взели от след това видео. Ако нито едно, кажете дали въобще сте си купили някоя игра, и ако да, кое заглавят, напишете в коментарите, ще се радвам да се чуя и защо си я взехте. Да, това е за това видео, какво си взехте вие от Days of Play, ако въобще нещо сте си взели, оставете долу в коментарите. Ако ви е било полезно това видео, ще се радвам да оставите някой лайк, споделяте с приятели и познати, и ако сте нов в канала, ще съм благодарен да се абонирате и да кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други. От мен, CrazyR. До следващия път, чао!